Прян си до стена, напрегни ramена. Нощта е в теб сега. Последната борба. Смел през битката, следвай целта. И що забравиш страха, печелиш, да, ти си Бакуган. Бакуган, бойци в действие! Руно се развихря! Даниел! О, Даниел! Не е възможно още да спи. Отдавна мина обед. Много се радвам, че с Драго пак сте се събрали в отбор. Да! Мислех си, че след като хвърли Драго в реката, вече никога няма да го видим пак. Честно казано, изненадана съм, че Бакуганът ти се върна при теб. Ти понякога си непоносим. Ха! Точно ти ли ще говориш? Изобщо не знаеш как да се държиш с Бакуган. Нима? С моя сме си супер, Дан. Тя се държи изключително добре. Не е ли тигрере едно сладурче? Съжалявам, че ви прекъсвам, но да поговорим за маскарад. Той е заплаха за Бакуганите на всички нас. Хей, не съм виновна, че той ме победи. Даниел, вътре ли си? Ставай веднага! Даниел, защо не отговаряш? Мамо! Най-вероятно не съм те чул! Така се притесних за теб. Но щом си тук, искам да свършиш нещичко. Какво? Не виждаш ли, че съм зает с приятелите си? Остави приятелите. Искам да отскочиш до супермаркета. Съсипваш свободното ми време! Има намаление на телешките филенца, любимите ти. Супер! Не сме яли отдавна! Филенца, ще ги изпапкам! Филенца, вкусни филенца! Никога няма да разбера хората. Еха, яко! Да, и аз се гордея с тях. Какво? Хей, защо го направи? Защото така искам, дребни лигловци, а пък и сте малки, за да играете Бакуган. Ти за кого се мислиш? Да, я се махай! Не, вие ще се махнете! Да, тичкайте при мама. Ей, хлапе! О, какъв е този костюм? Казвам се Маскарад. На кого му пука? Изглежда смяташ, че си страхотен бакобоец. Искаш ли да се пробваш срещу мен, Тацуя? О, да, на вид съм. Бакуган, бойно поле! Започвам. Карта гибел. Заложи! Заложи! Игрова карта! Явно е мой ред. Бакуган, топче! Бакуган, стани! Нямаш никакъв шанс срещу моя мантрис. Добър ход. Неговият мантрис има огнени умения, но не е достатъчно силен. Дошло е време да ликвидираме твоя мантрис. Бакуган, топче! Бакуган, стани! О, толкова ме е страх. Да не би консервата да става за нещо. Как да отговоря? Бакуган, топче! Бакуган, стани! Добре, игровата карта ми дава допълнителна мощност. Така Скорпио ще има 560 Ж. Чудесно! Давай! Игрова карта. Бакуган, топче! Това ли е отговорът ти? Ще те победя още на първия кръг. Не и след като хвърля тази карта. Дърба карта, включи! Май загазих. Много си отворен, но бива ли те в играта, хлапако?
Мантрис и Скорпио ще схруска твоя Бакуган за закуска. Не знаеш с кого си имаш работа. Отвори игрова карта. О! Леле! Той отнесе и двамата. Съжалявам за Мантрис и Скорпио, но няма измъкване от Дарко силата на тази карта. Сега пътуват към измерение гибел. Аз съм обречен. Не знам как да ти го съобщя по-деликатно, но те няма да се завърнат. Шегуваш се, нали? По отношение на Бакуган, винаги съм сериозен. Не може да бъде. Защо трябва да работя тук, татко? Защо? Мразя да сервирам. Това е най-досадната работа на света. Стига, Руно, с майка ти обичаме да си тук. Все едно. Но не мога да забогатея, когато тук няма хора. Това е следобеден отлив. Редно е да се гордееш с семейния бизнес. Баща ти непрекъснато се хвали с теб. Огледай се наоколо. Превърнал е заведението в олтар на малката си принцеса. Не държи снимки на жена си, а твой. Затова ходя на психотерапия. Да, един баща не може ли да се гордее с дъщеря си? Охо, имам най-шантавите родители на планетата. Руно, тъй като днес няма много работа, би ли изпълнила една задачка? Да, добре. Прочетох, че в Супера има намаление на местните деликатеси. Ако отидеш да купиш, ще ти приготвя пържени дропчета. Обожавам дропчета. Супер! Обичам филенца! Вкусно! Върхът! Убедена съм, че Дан ще е там. Обожавам дропчета! Филенца! Дропчета! Филенца! Ау! Руно! Дан, Руно? наблизо ли живееш? Да. Ами ти? Съвсем наблизо, точно за тъгъла. Най-после се срещаме. Да, точно така. След като си говорим толкова време по интернет, Значи сме нещо като съседи. имам идея. Да премерим сили. Искаш да кажеш тук? Не, глупчо, да се видим по-късно в парка. Не ми се ще да ти отнема Бакугана. Знаеш, че съм добър. До скоро. Изпусна си Бакопода. Здравей, Дан. Има съобщение. Привет, Дан, маскарате. Имам предложение за теб. Да се срещнем при реката след обед около 3 часа. И ела сам, ако си знаеш интереса. Мразя този тъпчо. Някой трябва да го спре преди да съсипе играта. И този някой ще бъда аз. Добре, да побързам, закъснявам. Мама ще се ядоса. Хей, Бакоподът ми! Не! Налага се да се върна. Не може да бъде. Къде е отишъл? Трябваше да е тук. Освен ако Руно не го е видяла и не го е взела. Кажи, ти пък коя си? Казвам се Руно. Изглежда, че маскарат ме изпратил да играе срещу теб. Днес трябваше да играя срещу някой си Дан, а не срещу едно момиче. От двама ни Дан е тъпият. В смисъл, че си го победила? На кога му показа Дан? Ще премерим ли сили най-после, човече? Аз те предизвиквам! Добре, но ще съжаляваш, защото ще те надвия. Отвори болно поле! Хей! Чакай! Руно, какви ги вършиш? Имам по-добър въпрос. За кого се мислиш, че ме следиш? Реших, че си намерила Бакопода ми. Това ли е? Изпусна го в супермаркета и аз го прибрах. Хей, няма ли да ми благодариш? Леле, имам съобщение. Чакай.
Ти не си маскарад. Ехо, до кога да чакам за битка? Моля те, Дан, знам какво си мислиш, но позволи ми да играя. Маскарад организира битката, той беше човекът, който ми сви Бакугана. Искам да му отмъстя за това, Дан. За теб не е голяма работа, но за мен означава много. Не знам. Хайде, хайде! Няма ли да започваме най-после? Кротко, бързаш към загубата си. А? Защото Руно ще те победи. Наистина? Мхм. Игрова карта! Ха! Карта гибел заложи! Добре, Руно, това е твоят шанс. Всичко или нищо. Всичко е в твои ръце, гигантоиде. Бакуган, топче! Бакуган, стани! Какво мислиш за това? Не е зле. Сега да задействаме плана. Кажи ми, че се шегуваш. Бакуганът ти е костенурка? Тя умее само да пълзи. Нали се, момиче? Каква ми разбира главата от битки? Сега е мой ред да играя. Бакуган топче! Бакуган стани! Отвори игрова карта, да я отстраним. Гаргановид, мощност 430 G. Добре, мой ред е. Дарба карта! Светлинен щит включи! Мощността на Гаргановид падна с 100 G. Но как направи това? Не знам. Бакуганът му беше само с 10 по-силен. Работата отива на зле. Налага се да пресека лошия си късмет преди да загубя бакуганите си. Ей, Руно! Добре ли си? Да! Бакуган топче! Бакуган стани! Останаха два. Трябва да се справя. Убиваш ме! Наистина ли мислиш, че ще успееш? Върви да играеш с кукли. Нека го довърша. Не. Това е моя битка, тигрера. Измислила съм страхотна стратегия. Ще видиш. Както кажеш. Сигурна ли си? Довери ми се. Държа всичко под контрол. Но... Вярно е, че не съм била кой знае какъв боец до сега, но съм убедена, че ще го разбия. Даде ми шанс. Остави ме да се докажа. От вашите любовни обяснения ми се гади. Бакуган, топче, ха! Бакуган, стани! Дарба карта включи! Огнен облак! Мощността на Гаргановид нарасна на 430. Сорас няма промяна. Това е последният ми шанс да спечеля. Контрадарба, включи! Контраатаката неутрализира подсилването на Гаргановид. Добър опит! Прав е, Руно. Ходът не беше разумен. Гаргановид е по-силен. Така е. Използвай мен. Не бих го сторила. Добре, да приключваме вече. Гаргановид, атака! Знаех си! Сорас! Отвори игрова карта! Ето, Дан, гледай и се учи! С тази карта мощността на Сорас ще нарасне колкото на най-силния ми Бакуган тигрера! Я стига! Мощността на Сорас увеличена. Ела да си го получиш! Печеля! Успокой се. Спечели един рунд, а не цялата битка. Те първо започвам. Бакуган топче! Живота само веднъж си късмет ли е, момиче? Бакуган топче! Дарба карта включи. Огнен щит.
Жалко, че не знаеш как да отвърнеш на огъня с огън, защото огненият щит ще свали мощността ти с 50 Ж! Този си го бива. Наистина. Пирос, активирай! Сега! Промяна в мощността. Не! Как е да загубиш от момиче? Мъжки! Току-що ти изиграх номера с размяната и се получи идеално. Беше велико. Откъде ти хрумна този ход, а? Беше лесно. Той се бие като теб. Беше предсказуем. Игрова карта! Добре, Сорос, от теб зависи. Бакуган, топче! Бакуган, стани! Стига, ще те разбия! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Постарай се, косачо! Победи нейния Сорос веднага! Отвори игрова карта! Сега! Какво правиш? Ти не се биеш! Точно така. Не се налага. Изгубих достатъчно бакугани. Това трябваше да игра. Нали, тигрера? Хората сте пълни с изненади. Оставих най-доброто за накрая. С твоята сила разби неговия гарганоид и се върни с победа. Желанието ти е заповед. Не може да си позволим да загубим този рунд. Всичко или нищо? Сорос вече те очаква. Изненадвам се на търпението ти. По моите изчисления, стратегията ти може и да е успешна. Хей, добре, че ми гласуваш доверие. Разчитай на мен да стопам, гарганоид. Да приключваме, става ли? Бакуган! Топче! Бакуган, стани! На бой! Мой си! Готов ли си, Сорос? Естествено! Отскок! Сега! Дарба карта, включи! Кристален зъб! Но тя... Гарганоид елиминиран. Беше върхът. Никога не съм виждал такава работа в екип. Не беше зле. Направо го разби. Благодаря ти, Дан. Постарах се. Извини ме, момиче, но и аз искам да кажа колко съм впечатлена. Поздравления! Страхотна си, тигрера. Търпението и уменията ти надминаха всичко, което съм виждала досега. Еха, да го кажеш ти е голяма чест. Но знаеш добре, че вие с Сорос свършихте черната работа. Нали не е проблем, ако кажа, че беше много сладка? Не, не е проблем. Ей, тя се изчерви! Голяма съм веселячка. Изглежда Дани и Руно добре се разбират. Радвам се, че и вие дойдохте на малкото ни плажно барбекю. Скъпа, останаха ли от твоите световно известни филенца? Ама си лакомия. Аз лакомия? Ти умете всичко. Никой не застава на пътя между мен и филенцата. Не съм ги докосвала, мазна брадичке. Тъкмо, когато решиш, че са ти ясни. Тигрера, приятелко, не мисля, че някога ще успеем да разберем хората. В следващия епизод на Бакуган Бойци в действие с Руно ще обединим сили, за да победим двама близнаци. От последната битка на Руно разбрах, че стратегията и отборната игра са всичко. С нейните Сорос и Тигрера и моя Драго ще се отървем от техния гарганоид. Битката ще е безмилостна, но ние ще им отговорим подобаващо. Ще се уверите и сами в другия епизод. И повярвайте ми, ще е яко. Бакуган, топче! До скоро!